Този видеоклип е създаден в рамките на проект Академия за младежки граждански инициативи, финансиран от Министерство на младежта и спорта по Национална програма за изпълнение на младежки дейности по член 10А от Закона за хазарта. Скъпи приятели, целта на видеото е да ви представим няколко добри примера за успешно осъществени проекти от и за младежи и да ви покажем как може да търсите възможности за финансиране на ваша идея. Нека започнем с един проект на Фондация Кореняк под надслов Активни млади. Той е финансиран от Министерството на младежта и спорта, а в рамките на проекта са проведени обучения с млади хора, които са свързани с насърчаване на тяхната активност, както физическа, така и мисловна. Предизвикани и насърчени са участниците да повишат своята мотивация за активен начин на живот с флашмоб събитие и серия от кратки филми на теми като защо младите хора трябва да са активни и какво може да правим сами през свободното си време. Актуални въпроси, нали? Следващият пример е проект Осмомартенски десерт за мама на Сдружение Клуб на професионалните готвачи. Проектът е финансиран от община Смолян, като в него са включени 20 деца, които заедно са приготвили десерти с помощта на професионални готвачи. Готовите изделия децата са подарили на своите майки по случай техния празник. Все пак децата учат най-лесно чрез правене, не мислите ли така? Третият пример за младежки проект е младежка инициатива за здравословен начин на живот на Сдружение Център за развитие и подкрепа на бизнеса, финансиран от община Варна. В този проект са разработени програма и учебно помагало за здравословно хранене и здравословен начин на живот. Проведени са обучения на 20 ученици за информационни посредници по здравословно хранене и здравословен начин на живот. Проведен е и младежки форум за информиране на младежите за рисковете от нездравословното хранене и е проведена дискусия по темата. Отново актуални проблеми и то не само за младите, нали? И последният проект, който ще ви представим, е младежко спортно-образователно събитие гейминг турнири в град Смолян на Сдружение InTime RM. С отпуснати се средства по проекта са закупени PlayStation 4 и видеоигри с образователна и занимателна насоченост. Възможностите за комуникация с връстници и разтоварването след училище привлича младежите и ги социализира. Именно това е целта на проекта. Участието в проект може и да е забавно, съгласни ли сте? А сега нека да разберем как може вие да получите финансиране за ваша идея. Било то свързано с нещо малко или пък по-голямо, чрез вашето училище или пък в екип с ваши връстници-съмишленици. Ще ви представим накратко две възможности за така нареченото традиционно финансиране, а именно чрез кандидатстване с проект и една възможност чрез платформа за колективно събиране на средства. Започваме с представяне на възможността за кандидатстване в Министерството на младежта и спорта по Националната информационна система за младежта. Необходимо вие да се регистрирате, като има опция за регистрация, в която е необходимо да попълните ваш електронен имейл адрес, да си зададете парола. В тази платформа е налично и ръководството за кандидатстване, което е вашия наръчник по време на кандидатстването. Тук ще срещнете информация как да направите вашата регистрация, ще видите възможностите за избиране на процедура за кандидатстване и самия електронен формуляр. Системата ви дава опция и за проверка на грешки, ако сте допуснали такива при попълване. Тук виждате как може да се направи регистрация, което вече ви показахме, избора на процедура и ето как изглежда един електронен формуляр за кандидатстване. Има няколко полета, които е необходимо вие да попълните. Нека да видим. Първо, общи данни за вашето проектно предложение. Тук ще бъде наименованието, целта на вашия проект. След това имате опция за попълване на екипа, който ще изпълнява проекта. Дейностите, които ще включвате, както и различните типове дейности, пък позволяват да се добавят и различни типове разходи. Ще ви трябват средства за всяка една дейност. Тук ви дава опция за попълване на продължителността, бюджета, както и да прекачите документи за допълнителна информация. Следващата възможност за традиционно финансиране чрез кандидатстване е на Младежки център Пловдив. Тук виждате от интернет страницата,
Те се представят възможности, ако вие имате някаква идея и можете като неформална група от ученици, физически лица, творци, младежки групове да кандидатствате. Необходимо е да попълните формуляра за кандидатстване и да представите ваша автобиография и по ваша преценка може и някакви видео и графични материали, които да представят и визуализират вашата идея. Материалите за инициативата и финансирането се осигуряват от самата община. Ето и достъпа до формуляра за кандидатстване. Нека да направим една бърза разходка в него. Попълвате наименование на инициативата, каква е вашата мотивация, защо всъщност искате да реализирате тази ваша идея. Описвате самата инициатива, къде и кога планирате тя да бъде осъществена. След това идва по-подробното описание за реализация. Към кои възрастови групи ще се насочите, по какъв начин ще поддържате вашите взаимоотношения. Отново имате възможност за предоставяне на допълнителна информация, с която да опишете по-подробно и да предизвикате тези, които четат вашия формуляр, да вникнат в идеята и да одобрят вашите желания за финансиране. И един по-нетрадиционен метод, чрез онлайн платформа. Както виждате, тя е на български, нарича се платформата. И тук има различни инициативи, които на база дарения успяват да реализират финансиране за определена кампания. Нека да разгледаме една от тях. Например, подари срещи с предприемачи на 59 малки професионални гимназии. Виждате колко до момента са дарени, каква е целевата сума на кампанията. Кратка информация за самата кампания също. Както виждате, дори има поименно кои са дарителите и колко са дарили. Така че тук вие може да се регистрирате, да представите вашата идея, да кажете защо искате тя да получи финансиране и на база дарение да съберете от четящите и заинтересованите необходимите финансови средства. Така че виждате колко разнообразни начини има вие да финансирате ваши идеи и да мотивирате останалите около вас да са активни. Надяваме се да сме ви били полезни. Благодарим ви за вниманието.